Аз лично останах, защото съм в този клуб вече може би 10 години и той ме е хранил и сега в този тежък момент искам да остана да помогна, ако възможно да го спасим. Обаче искам да призова и нашите фенове, които, както виждате, ние, които сме тук, сме тук. Борим се за този отбор, играем в най-тежкото финансово състояние, в което е останал. И в нашата зала, насред София, не освиркваха публиката. Искам да попитам къде бяха сините фенове да подкрепят в днешния тежък момент хората, които играят без пари за синия отбор. Имаш преди, че имаше от Ботевград повече зелени привърженици на практика? Еми аз лично видях и чух много повече привърженици на Ботевград, отколкото наши собствени. Колко тежка е ситуацията в Левски? Еми много е тежка и според мен заслужаваме поне хората, които се наричат левскари, да дойдат да подкрепят в този момент, в който ние стоим и се борим за този отбор само заради нашата чест и за да го спасим. Поне мисля, че заслужаваме да и феновете да дойдат да ни подкрепят. Мисля, че входът беше свободен. Не знам какво им пречи да дойдат. Все пак наистина е труден момент и мисля, че поне това заслужаваме. Според зависи състоянието на отбора, което е. Колко ще успяваш да намираш вътрешно себе си сили да стискаш зъби? Достатъчно да съм тук. И ще съм тук, докато или се закрие отбора, или се оправи. И все още ми искат. Доколко ще издържат другите момчета, предстои и трансферен прозорец скоро? Надявам се да издържат. Аз искрено се надявам да останат колкото се може повече, но ако трябва и сам ще остана. Какво значение е класирането в такъв момент? Еми то винаги има значение, но като цяло според мен важното е в момента да спасим отбора. Защото Левски го имало миналото година навършиха вече 100 години и че е жалко точно след този юбилей да остане без отбор.